проблеми, да. Ще има обезглавени, ако няма рима, ударима, ако има, почепима. И не муха му хъпа, така говорят руси, както е. Така, отново напомням, това, което ни предстои е Game Ninja номер 1 за League of Legends. Само след броени минути, коментирани от нашия специалист Зудунг и разбира се, неговият партньор, който няма да издавам кой е, защото той е изключително секси, с изключително дълга коса. Мистериозен. Рекламно лице на изключително скъпа козметика. Няма да казвам коя. Така че, продължаваме с Game Ninja номер 1 и нейните финали. Прекрасна инициатива на PC World и ESL България. Много награди, много нещо, много пара. Само след секунди финалите на League of Legends, Зудунг и неговият мистериозен ко-кастър. Това е Афака TV. Днес е 3 февруари. Всички сме здрави и все още сме окей, въпреки че вчера беше 2 февруари. Благодаря ти, Мишо. Благодаря и аз. Надявам се и ти да се интересуваш от League of Legends и двамата с теб. Чакаме се. Да, да си гледаме League of Legends. Останете с нас след 5 минути, когато продължаваме с финала в League of Legends, а веднага след това Dota 2 финалите.